идеята на божура бе мотото, под което премина Денят на ромите, който бе част от етнофестивала в света на Йовковите герои. От 10 часа вчера се проведе образователната програма за деца «Да срещнеш другия». На раздумка с старите майстори бе демонстрацията на традиционни ромски обичаи и занаяти. Вечно търсещия дух на ромската надежда бе заглавието на фотоизложба, представила характерните за етноса облекла, накити, кулинарни изкушения. В рамките на Деня на ромския етнос беше прожектиран филм «Спомени» от филмовата лента, представящ културата им. С концерта «Добруджа, многолика и пъстра», в който взеха участие състави при Народно читалище «Роман от Ром 2002» с председател Юлиан Георгиев и секретар Мариана Георгиева, приключи предпоследния ден на етнофестивала в света на Йовковите герои. Няма шанс да мислиш. Намери на мене. Момиченцата правят закривнички. Здравейте! Сега може по някое време към малко чиста водичка, сега ще изложим да зелено малко да има. Ма трябва и четката да измива.